Няма да бъде лесен матча. Няма да бъде лесен матча. Последните два матча Славия успяха да победят. Нали, отново влизат в тая форма, която бяха преди 4-5 седмици. Много така компактен отбор, който опасен на контратаки. С двама футболисти отпред, които трябва да им се обърне изключително голямо внимание. Да нямат много пространства. Един африканец и бразилец, така смесица рядко съм срещал, нали, африканец и бразилец, но явно, че в Славия функционира и то добре функционира. С Николов, който знае много добре да играе футбол за тях, с добър поглед, с футбол, много футболно в него. Ние трябва да си играем играта и да се опитаме да започнем матча така, както го започнем във Варна, мотивирано, отговорно, с нужната концентрация и с нужната мотивация за победа. И да се поздравим накрая с три точки, защото са изключително важни за нас.